So what do you call yourself? ¿Cómo se llama? Antonio Montana. And you? What you call yourself? My name is Karajata MK. Yo. KM Production. Надо знать, кое моето мото. Едно, две, три, Искам ся да ти барам кожата, искам ся да те хапа цялата, искам ся да свърша на лицето ти, искам ся да барам докато ти. Искаш ли двамата да се разбим или мощно да се напием и да се фанеме за ръце? Фанеме за ръце. Фанеме за ръце. От кукла до пес има разлика. Той поне ще ми пази задника. Вчера ми е днес, вместо кръст показвам те свастика. Разтягам те като ластика. Като спорим все едно игра на дама пика. Твоята дама само да не казвам къде ще я натикам. Отзади на москвича, тя ще дърпа ми теглича, тая ще я приключа, като я опръскам с маркуча. Искам ся да ти барам кожата, искам ся да те хапа цялата, искам ся да свърша на лицето ти, искам ся да барам докато ти. Искаш ли двамата да се разбим или мощно да се напием и да се фанеме за ръце?